Че нямаме доверие в регулатора, който не може или не иска да предотврати източването на една на най-голямата българска пенсионна компания. А това е въпросът. И аз съм тук, за да ви кажа на всички вас за камерите и с микрофона, че случая с ПОК-доверие, както и да бъде разрешен, дали ще бъде известен или няма да бъде известен, собственика е само върха на айсберга, на втория стълб, така наречения втори стълб, задължителното допълнително пенсионно осигуряване. Голямата новина е, че този втори стълб е негоден, той е провален. И тази новина е брадата като мен. Тази новина е на 10 години. Защото за първи път преди 10 години аз публикувах статия под заглавие. Искате допълнителни пенсии? Избягвайте пенсионните фондове в България. Ако всички вие, някои от вас вероятно клиенти на доверие, утре не сте доволни от новия собственик или от процедурата, може да се преместите в друга пенсионна компания. Къде? Като мишки вътре в капана ще се удряте в стените. Втория стълб е провален. Той обрича всички родени от 60-та година насам на бедност, на старост. Той е счупен по 4 различни начина. Ако ви интересуват от подробности, ще говоря по-късно. И сега въпросът е, защо трябва да дойде тук независимия финансов консултант Любомир Христов да ви го каже? А няма ли регулатор в тази страна, който би трябвало да разбира от тези въпроси? Има. Аз пак казвам, преди 10 години за първи път писах на тая тема и го казвам не за да се изтъкна, а за да ви кажа след като аз съм видял нещо, че има някакъв проблем. И то преди 10 години, че задължителният втория пенсионен стълб ви обрича на бедност, на старост, би трябвало да го е видял регулатора, който плаща заплатите от данъците си. Аз имам въпрос. Един момент, че имам две изречения и приключвам. Нека да... Хайде сега да... е въпрос. Хайде сега да попитаме... Кой е регулатора? По-бързо. Регулатора е инсталиран от ГЕРБ преди 3 години и мълчи. Кой беше предишният регулатор? По съвпадение времето изпълняващия длъжността финансов министър, инсталиран преди това от ГЕРБ. Тук в Народното събрание ви разиграват циркове. Истинската коалиция ГЕРБ-БСП, която е спъхнала тръбички и смучи от вашите чубове през пенсионната система, през електроразпределението, през топлофикациите и през банките, мълчи. Истинската коалиция е коалицията на безхаберието, безотговорността и незнанието. Затова всеки ден работа в кавички на тези хора тук от среща зад гърба ми тласка страната и цялото общество по-близко до скалата, до ръба на скалата. Затова оставка днес. Това имаме.